Ученици на учебен център Лингвиста прекараха 3 незабравими дни на летен лагер в Троянския Балкан. В приключенията ни сред боровите гори на резерват Козя стена ни се провождаха професионалистите от Троян Екстрим. Сгушен в планината, хотелът ни се намираше на много живописно място. Не можехме да откъснем поглед от ширналите се борови гори наоколо. Любовахме се на тишината и чистия планински въздух. Бяхме посрещнати с чисти и приветливи стаи и топъл обяд. Нашите домакини в приключението, Цецо, Камачара и Андрей, не ни оставиха дълго да бездействаме. Организираното от тях състезание по спортно ориентиране започна с подробна беседа. Научихме как да работим с компас и топографска карта. По какъв друг начин можем да се ориентираме в природата? И кои са най-важните правила за безопасност при придвижване в планината? Групата ни беше разделена на 4 отбора и всеки от тях разполагаше с основните неща за оцеляване в непознат район. Отборите стартираха един по един. Мисията им беше да открият ключови позиции и да съберат необходимите точки в правилната последователност. Спортният дух бързо пламна във всеки един от участниците и всеки отбор тръгна към поставените задачи. Обсъждахме маршрута и заедно взимахме решения на къде да тръгнем. В допълнение към задачата, всеки отбор трябваше да си измисли име и да направи свое знаме. Създадени бяха Планински орел, Стратег, Be a Hero и Emotion. Глътка въздух и следващото приключение започна. Очакваше ни тренировка по стрелба с лък, водена умело и търпеливо от Цецо и Андрей. Всеки от нас получи внимание и лични инструкции как да се справя успешно с това нелеко занимание. Паралелно с тренировката, на зелените поляни наоколо се организираха игри за работа в екип и логическо мислене. Нямаш право да прикрепеш само с една ръка държиш, нямаш право да прикрепеш с другата. Аз стабилизирах кулата сега да Не, още има ние стабилизирани. Браво, Зелино! Браво, Зелино! Сега кой ще сложи от тази страна? Това е много файно. Да, и така. Браво, Попка! 1-0 за Планински орел! След игрите трябваше да съберем дърва за вечерния лагерен огън. Всички се включиха с ентусиазъм и нетърпение. Децата активно участваха в подреждането и запалването на първия в историята на центъра лагерен огън. Какво си говорихме около него, ще остане в тайна. Защото само лично присъствалите имат шанса да знаят. А за който още не му се спеше, игрите продължиха и в фоайето на хотела. Втория ден от нашето приключение нарекохме Survivor. Отново с раници и всичко необходимо поехме към хижа Хайдушка песен, сгушена в полите на величествената Стара планина и подножието на резерват Козя стена. Времето беше приятно и слънчево. Имахме възможност да си говорим за всичко, което ни вълнува и да задаваме всякакви въпроси. Наслаждавахме се на великолепието на природата, която зад всеки завой предлагаше различни красиви пейзажи. В хижата ни посрещнаха с топъл билков чай и очакваното гостоприемство на хората от планината. След кратка почивка се заехме да събираме дърва за обедния огън, близо до река Камачарска. Нашите водачи ни поведоха към лобното място на Тодор Каблешков. Стръмната пътека живописно криволичеше, предлагайки ни отново красотите на Стара планина, тихото румолене на реката и звучните песни на горските птици. По пътя се спряхме да разгледаме дърво, което е наречено от местните хора прашката на Крали Марко.
По-нагоре по пътеката се вижда и огромната скала, която той е успял да преметне с тази прашка. Изненадаха ни и с въжен Тарзан, който повдигна настроението и буквално охлади емоциите, защото някои от нас успяха да се поизмият в реката. На лобното място на Каблешков научихме интересни факти за живота му и исторически събития, които звучат различно, разказани на такова място. Посетихме и паметника на Каблешков, който се намира съвсем наблизо. Имахме удоволствието да обядваме отново до огъня и реката, събирайки сили за следващото приключение. Денят продължи с тренировка по стрелба с въздушна пушка. Много динамични и отборни игри. И тогава следваше черешката на тортата. Нашите водачи бяха подготвили специално за нас въжен тролей. Подходящо екипирани, всички се спуснахме по високите въжета. Подкрепяха ни опитни алпинисти, а изживяването не може да бъде разказано. То трябва да се преживее лично. Вечерта на лагерния огън беше време за страшни и смешни истории, чути от близо и далеч или измислени на мига. Нощното небе ни предложи пълното великолепие на звездите. Боровите гори като стражи се извисяваха около нас, пазейки тайните, които споделяме около горещите дърва. В последния ден от лагера, още след закуска, продължихме с интересни теми. Най-напред чухме разказ за биологичното разнообразие на резервата. След това разбрахме как да окажем първа помощ на пострадал в планината или да се справим с извънредни ситуации. Получихме и други полезни и практически съвети, разказани от нашите опитни водачи. Боян ни разказа за лично направения от него слънчев часовник, който може вечно да показва точното време. След това Андрей показа как се правят различни видове възли. Научихме толкова много интересни неща, повечето от които остават като знания и умения за цял живот. Още докато изнасяхме куфарите към автобуса, вече правихме планове за следващото приключение, в което нямаме търпение да се впуснем.